Много приятно, не се дига пепел. Може да жега, мамо. Да, жега. Майка ти дева.
Тук е така, бате. Това се наявил като Йови от фондата отдоле да ври и да кипи, да оди с облако. Вот старки. Ей, слазам надоле да видя какво правят тия. Защото така няма да увариме боба. Не трябва да пречисляваме маршрута. Никакво пречисляване на маршрута, ние тук сме его щадимо и сме горе на магистралата. Ти знаеш, с тебе какво да има? Вчера си половина беме там. С тебе е ясна работа. Какъв е проблема? А вие можете ли? И ние не можем, ама пробва. Ето то тук не е кой знае какво е. Не държи. Идвам! Тук горе се качваме на билото и вече е магистрала. Аз само казах. Ама ние и тук не можем. Е, баго! А? Чакай бе, аз ще го изкарам. Ще го дръпнем ли? Бе, аз ще го изкарам бе, бега бе, какво ще дръпнем тук? Абе не държи бе. Не държи. Ич па гума ли нямаш? Може да се набера изобщо.
Защото много сте го изровили, много меко тук. А? Това втора ли е са? Първа. Наблюдай сега какво става. Дай да видя, я почне скараш и мой. Това на първо ли ще го качваш? Да. Само наблюдавай се. Държи ли? Аз със сигурно обороти да вкарвам, бе. Ема вече тук не тръгвам, бе, то не може да те... Ти като се справил на рохкавото и се окопал. Тук рохкаво, не мога да спираш тук. Ма не мога да тръгна. Дай! Не. Тук спреш. Тук не трябва да спираш. Брат, я спрех, за какво съм морал да ще? Да. Убаво пас си стигнал до тук, продължавай нагоре. Пеши. Я ще стигнем догоре. Да, брат. Я мръдни само е този големия камък от Кой пътеката. големия? Сега ще го мърдна. Сега ще го видиш. Добре. Сега ще го мърдна. Баго, това баирче ли ще ни оплаши, бе? Това баирче не мога да ни оплаши, бе, Йовче. Аз ще го изкарам безпокойно. Горе излизаме на магистралата. Не бой се, бе. Тук аз тръгвам леко. Благодарим моето момче, си ти прав, след така ми го изкарваш. Но твоята гума поне е добре. На Пепи държи повече. Нали, брат? Да. Имаш още един курс. Сега го правим. Твоя е най-ловия мотор, бе. А? На първа? Да, на първа ще го кача. С огромна лекота. То е много добре върви. То е перфектен мотор. Дали, брат? С него има страшен контрол. И много бързо му идва това. Дум. Ага. Което от друга страна за начинаещи не е баш много добре. Не е баш. Да. Но пауър много резко идва. Като е преместил и двата инжектора. Ема не е преместил и то, и то. Нема инжектори, бате, от никъде. Его и други, го нема. Еги къде ги е заредил тук.
Е, бах този брутален мотор. Йовица беше отказал да си оди. Къде си одиш, бе? Сега почва интересното. Не, може беше тренирал, вика, ебал си го тръгвам си. Викам, тебе няма седи, бе, да еба. Ай, тук не може. Е, тук на първа леко нагоре. По-назад седеш на седалката. Пепи е спрял на дървото. Това дърво трябва да го минеш. Нека ще го мина. Като гледаш това право нагоре. Добре, чакай да мине и дървото. И от дървото нагоре. Айде, Пепино, пали се окупа тук. А? Сърши въздуха. А? Ама то сега е по-гадно станало. Сега много се изроби. Тогава беше солидно. Сега виж какво е, гледай. Вида! Ама що така? И са нападали дръва и... Я пеши не може. Ето го звяра. Звяра съм заринал с другите звярове. Опале! Е, тук е гадничко да е, изроби се много. Така няма да варим боба. Така като карам 3 мотора, не е добре за пулса. Пулса бие от червеното. Бегай нагоре, бегай нагоре. Бегай нагоре. Като видиш, че не мога, пък го върни 2 метра назад. Я го върна, ма го пущи ти. Леко нагоре бегай. Качвай се чак нагоре бегай, на билото. Що си го фралил така, бе? Раз, два, три. Да! Какво? Седалката ли, да? Хубаво е. И на мафрата е хубаво.
На мафрата е като моите. Пепи! Как спрех сега и аз тук къде е? Много ти е твърд задния мус. Много твърд. Той затова нямаш тракшн, защото задният ти мус е на камик. Това е най-големия букук. Екс-грип си взимаш мус. То аз тук давам газ още на едно место. Бе, там на корените ще гледам да иде. Не, мам, баца, задната му гума е на камик, нашето начин на камик. Това, че са? Все едно, че е на 4 атмосфери. Та ще гледаме тази новата къде е. Да, ама много твърда, ако ще да, каква ще да, като на камик. Това смус или извътре ще Смус е, ама она баца е много твърда. Ще го предръпаме тук, бах. Хубаво, че има предно коланче да е. Чак, айде. Той че му затисне. Да, Бах това покуп. Много му твърда гумата, брат. Бах това покуп. Но няма много, ето тук те само. Я да кажа, че не мога мръдна вие, ама вижте базика. Чай ще седна по-назад, че ти еба майката.
Идеално, идеално. И Лен, ако се беше забавил 5 минути, ще се тръгне. Чакай. Колко пети? Да, не видиш. Тук трябва, по тази пътека. Тук трудно ще става камика много. Тук трудно ще стане. Ма тук камика е много гаден. Няма смисъл. Аз там се опитах, ама не можах. Не. Много е. И е мокър. Тук около воза, бац. И леко ще го придръпаме. Тук ми се ще, че е по-здраво обаче. По-здраво, ама има страничен. Да. Ето тук ще вървиш и тук вече... Тук ще дойдеш и край. Това може би отдоле, ако се засили, ще излезе, защото хубаво работи. Пачко, и го изкарай, бе. Да го не фърлиш тук, Йовче, че тук е гадно много. Още 100 метра има и равнището горе. Нали? Да. А тук нагоре вече е луво. Сега ще видиш какво значи пауър. Върни го от около воз, бе. Където ми каза, че няма да се изпута. Много е копно отдоле. Чек, много е копно отдоле, не може да си силиш. Не, оттам не мога да го теглим, до тук трябва да дойде поне. Мале, скафа и взе Тук виж каква скала отдоле пъкна. Да. Пачко, ето тук ти е целта поне, моето момче. Ето тук, поне тук те да прескочи предницата. Ще го качим бързо. Май, коя да може толкова. Давай от тук. На втора ли да го еснеш? На първа маса. Не, на втора не може. Това стана много гадно. Сега ще видим с моя мотор. Сега ми е много интересно. Сега ми е много интересно да видя, ще моля го кача. Ако го кача, значи явно си има разлика от тия мотори, защото сега вече е много гадно. И нито аз можах на мафрата, нито Пачко можа на Йовко. Което значи, че е гадно. Появи се някакви... какви скали отдоле се появиха. Мамо, не съм на лед. Бах, това слизане. И аз доста слезнах до тук. Загинах го, бе. По-добре, че не е качван. Айде, моето момче. Светлин Иванов. Racing Team.
Ще видим има ли разлика от тия мотори или не. Като сега съм се полуморил вече доста. Доста. Тако радим. На втора яка газ. Ма той държи и може да се засилиш, аз с тия пустиняци техните не мога да се засила, бе, човек. Екс грип изтъркана до максимум. Ела да видиш това гума съм, ела. На слик в момент. Не е важно каква е гумата, а колко е твърда, разберете. Не, значи важно е каква е гумата, но твърдостта е много по-важна. Виж, че сега заоблива от всекъде и няма никакъв грейфер. Да. Вие ти починавате? Яиш. Я виж какво става. Ще взема и я такава, па нема се кача. Значи Йовче той почва да върви просто сам, разбираш. Абе ако имаме гума Йовка по-друго. Друго е. Значи на мафрата, особено на мотора, аз се чува къде си стигнал до тук, бати, този мотор няма каране, разбираш ли, бе? Он еме висок, еме твърда гума, о си е, мамата си е бал. Гледай това от тук, бати сега, това примерно някакъв батак, къде съм справил, гледай сега. Виж как? Виж как върви, виж! Да, бе, човек! Все едно, че не е... Я от тук така мога да Никога не мога да тръгнеш, никога. Аз няма тръгна никога. Аз гледах, няма научен. Аз сега и от тук къде съм спрял, няма тръгнеш. Да, тук ще почнеш да буксуваш. Тук особено, виж как е, този камък как е така кален. Край. А ти направо тръгаш от место. Даже ще и тръгна да се изправят. Да, изправя се постоянно, бе. Ело, тук на корените се изправи. Минах назад на гума. Пепчо, а подай ми тази раничка. Да не слизам поне. Данкишон. Горе стипаме бензин. И малко разпът. Да, и аз това ми откина гърба, бе, човек. Я карам 2 кила вода, 2 кила бензин, дрей, инструменти, това направо ми откина гърба. И сега тук на равното, като излезнем, спиране няма да ви кажа. Защото вече го гладнех, вземе ми стържа.